Историята тепърва ще решава ехото, от кой точно гръм треснал ни през това жешко и морно лято най-дълго и тежко ще заглъхва. Ако разсъждаваме в категорията шумни скандали обаче, без съмнение най-ярката грамотевица ни тресна на 18 август. Петък. Нейде къде 18 часа, когато всички медийни факсове взеха да изплюват сензацията, че властта посредством един смел и славен генерал гони от България Майкъл Чорн. Явно до края на лятото никой няма да ни светне за истинските причини, довели до той смело, славно и радикално действие. Нито пък ще схванем като какво точно е влагала властта в понятието заплаха за националната сигурност, проектирайки го върху дейността на международно известния Майкъл Чорни. Нито пък ще схванем защо точно сега властта реши да разлюби бизнесмена, коткан и ухажван от нея горе-долу точно толкова години, колкото властта е на власт. Това е политиката на правителството, беше единственият официален отговор на властта на нашето недоумение. Каквото и да значи това. Е, смееш ли да протестираш срещу толкова сериозно звучащи понятия? Смееш ли да питаш за още? Смееш ли да искаш подробности и да робиш за истинските причини? Сериозна работа е той, държавна. Само дето остава едното съмнение, ама то е по-скоро повлияно май от пустите африкански циклони или антициклони ли са, дето ни упържиха цяло лято. Дали за това Майкъл Чорни си отдъхва, не иде по плажовете на Френската ривиера и сухота дава интервюта, че ни гледа и се ира. За разлика от властта, тя си остана в България. Обрулената от африкански ветрове България.